преди да бъде прият технически оперативен план, трябва да се изясни стратегическата цел. Трябва да е ясно на обществото, така както винаги сме изисквали. Защо е необходимо 1.1.24 година, ако се държи на този срок? Кога реално ще влезне еврото в България, според аргументите, които са изложени в този анализ? И разбира се, какви са тези ползи и разходи, които очаква нашата страна. Това не бе направено и затова ние сме принудени да дадем и този брифинг. Според мен, необходимостта час по-скоро да стане ясно, че сме последователни и че искаме да бъдат направени стъпките така, както е необходимо, т.е. логическата последователност е първо да имаме анализ на ефектите за въвеждането на единната европейска валута в България и след този анализ да кажем дали точният икономически момент е 1.1.2024 година. Това са направили всички страни в Европа, които са се присъединили към еврозоната. Това е необходимо и ние да направим. Смятаме, че темите за конвергенцията на цените и конвергенцията на покупателната способност на доходите, особено втората, са изключително важни теми и те са залегнали като изискване в структурата на съдържанието на този анализ. Именно държиме на състоянието на българската икономика и там, където сме сложили точките за реалната конвергенция и номиналната конвергенция, да бъдат достатъчно добре представени аргументите, за да може след това обществото да бъде запознато с тях. Плана е този, който всички ние познаваме от юни месец 2021 година. Няма промени вътре. Винаги съм изразявал аргумента, че от 2021 година до сега има много събития, които са се случили, особено инфлацията и процесите свързани с инфлацията. Имаше много бележки от колегите, които са от различните асоциации, било то на банките и всички заинтересовани страни. В по-голямата част, ако забележите, тези предложения седат, че се приемат за информация само. Тоест, те не са отразени, а се приемат за информация. И другото нещо, което е важно, може би Министерството на финансите и останалите коалиционни партньори очакват от парламента да даде някакви предложения или от нас, но все пак е важно, когато се дават предложения, да имаме първо анализа и първо разчетите, за да може да дадем реални предложения, а не да дадем предложения, които не могат да бъдат изпълнени. Що се отнася до това плана, дали ние знаем дали има нова версия? Не, версията е същата. Дали? Това е отговор. По втория въпрос, във връзка с това, което се тиражира по медиите като проект на някакъв закон, не, той не е обсъждан с нас, не сме го виждали, не ни е изпращан. А харесва ли ви това, което виждате? Това, което е написано, аз не работя с харесване и не харесване. Въпросът е дали може да бъде приложимо или не може да бъде задавя приложимо. Задавя го по най-краткия начин. Да. Добре, още един въпрос, господин. Ще кажете ли? По отношение, колеги, на това, което видяхме в медийното пространство като проект на законопроект, аз би го сравнил с абсолютен фашизъм, защото ако въобще това е минало през мозъка на някой извратен политик, това е абсолютен фашизъм. Това няма как да бъде подкрепено от нормално мислещите хора, защото всъщност ние срещу кого се изправихме? Срещу бившото статукво, което беше превърнало институциите в бухалки. Сега имаме нещо подобно с, като проект, пак казвам, с един човек, който мисли да е принципал в този проект. Това няма как да се случи. И се надявам, че това просто е било обсъждано е така във въздуха някъде там в Министерски съвет. И се надявам по никакъв начин то да не бъде приложимо, защото без съд и присъда да действаш по този комунистически за нас начин е неморално и некоректно. Така че от името на Има такъв народ по отношение на такива бъдещи разговори ние ще бъдем категорични.